Ваше име, казвам честит празник на Горан Благоев. Добре дошли, господин Благоев. Много ми е приятно, че сядаме в студиото на нашето предаване. Историк и публицист, автор и водещ на едно от популярните предавания на телевизия Евроком Памет без давност. Затова днес ще говорим за паметта и за онова, което трябва да остава в сърцата ни всяка година на 3 март, като спомен от този ден, защото това е една от най-важните дати в историята, но тълкуването е в различни посоки, господин Благоев. Защо така? Така, ами защото, господин Колев, това не е съвсем еднозначно събитие, което честваме днес. И като историк ще го кажа, и като публицист, тази дата има, за съжаление, всичките основания да разделя и тя разделя българите. Разбира се, няма да изпадаме в социологически подробности, да, какъв е процента на тези, които не приемат 3 март като дата на, за национален празник. Пак подчертавам, национален празник. 3 март, както е било в Третото българско царство, е бил един от официалните празници. Да. Няма проблем и сега да бъде такъв, но някакси национален празник, но предполагам, че за това по-късно ще поговорим. Питате какво е събитието днес. Днес всъщност какво честваме, какво отбелязваме като исторически факт. Сключването на един предварителен договор, договор в Сан-Стефано между две воюващи сили, между Руската империя и Османската империя. Но без участието това на България. България не участва нито на Сан-Стефано. Българите са искали да участват на Сан-Стефано. Имало е делегации. Има достатъчно спомени за това нещо. Не са допуснати. На Берлинския конгрес изобщо не са допуснати българите. Което, какво е да покаже, че всъщност нашата съдба я решава някой друг, който има обаче съвсем различни от нашите интереси, защото ние много често пропускаме и казваме освободителната руско-турска война. Тя става освободителна по стечение на обстоятелствата. Русия тръгва към проливите и забележете от двете страни на Черно море. Много често ние пропускаме, че тази война, която започва пролетта на 1877 година, е на два фронта. Единия е Балканския, другия е Кавказския. Защо е Кавказския? Ами, петролните залежи, които са в Каспийския район, които една част от тях владе Османската империя. За никакво освобождение на българите не се води тази война. Просто това освобождение, като се замислим, до тази война, мисля, че имаме 10 или 11 руско-турски войни и българското освобождение не се случва. След това има един друг момент. При положение, че 1870 година имаме призната първа българска институция в лицето на българската екзархия, която към това време не е само църковна институция. Тя е официалното представителство на българите пред Османската империя. Нейният диоцез в немалка степен черта е българското землище. Към това българско землище има възможност да се придаде още българско землище чрез възможността да се организират плебисцити, т.е. допитвания до населението в Македония, което в последствие се случва. Тоест, ние 7 години преди така нареченото освобождение, ще обясня защо е така наречено, имаме вече очертано, институционализирано в някаква степен в рамките на Османската империя българско землище. Избухва Априлското въстание, започва Цариградската конференция края на същата година. Ами Цариградската конференция предвижда една широка автономия за българите и при тази автономия, верно, в рамките на Османската империя, руските интереси започват да отиват в друга посока и естествено Русия спомага да се прекъсне Цариградската конференция и започва войната, която в крайна сметка не донася онова национално обединение. Това трябва да помним. Сан-Стефано е един идеал, който е кодиран в българите да се стремят към нещо, което за съжаление историята показва, че ние не осъществяваме и не го осъществяваме с цената на няколко стотин българи, които загиват в войните за национално обединение. Така че 3 март, формално погледнато, е дата на един предварителен договор. Българската държава реално става факт с учредителното събрание и Берлинския конгрес 1878 година, който естествено и не разпръчатосва, и то не защото това е решил Бисмарк, а защото за това се договори преди това руски император и австро-унгарски император. Добре, защо ли се споменава нищо за българското участие във войната или съвсем слабо?
О, не, напротив, ние много се гордеем, даже ако внимателно забележите от няколко години, даже от няколко десетилетия, откакто 3 март всъщност стана национален празник, ние замазваме истината за 3 март, точно когато вадим напред шипка. Само, че подвизите на шипка са август месец. На шипка се ходи 21 август месец. Или 23... 20, между 21 и 23 август по стар стил. Тоест, защо днес нямаме тия грандиозни чествания при Плевенската панорама? Просто защото ще си признаем, че всъщност ние честваме резултатите от една чужда война, в която да, българите влизат с невероятен ентусиазъм, а нека не забравяме, българите винаги са участвали, нашите предци, във всички руско-турски войни и са помагали и после са плащали тежкия данък, кой се изселва. Затова днес имаме бесарабски българи в Молдова и в Украина. Нека и това не пропускаме да кажем, че Русия от времето на Екатерина Велика иска да направи една мощна славянска империя и размяна на населението с мюсюлмани, които са от територията на днешно Южна Украина, идват тук и създават немалко проблеми на българите, пък българите отидат в пустеещата Бесарабия, днес е направили цветуща градина. Много малко, за съжаление, се говори и за жертвите, българските жертви на тази руско-турска война. Днес и адмирации към хората от Бургаско, които направиха шествие до село Българево, което може да се нарече втория батак или един от българските батаци по време на тази война. Или страшното в Карлово, Калофер и в Сопот. Тоест, онези избивания на българи от настъпващите османски части, за които не се говореше. И защо не се говори? Защото в един момент се оказва, че българите дават жертви почти толкова, колкото дават руснаците. И помните ли пропагандата години наред какво казваше? 200 000 руснаци загинали за България. То толкова не са участвали. Но не като... са само руснаци. Не, не. Това е друга тема. Брой им, верно. Да. Всеки, който е загинал, Бог да го прости и вечна му памет за това, което е принесъл живота си за България. В крайна сметка, в един момент се оказва, че руските жертви, и една част от тях са плод на некадърното руско командване, са толкова, колкото дава и българското мирно население. Ние нека не забравяме, че има десетки чети, които действат в помощ на руснаците. Ами шипка и обрата във войната нямаше да се случи, ако не бяха българите и двата полка, които всъщност де-факто са с украинци. 11 националности в рамките на Руската империя участват в тази война. Да не забравяме и нещо интересно, което прочетох, което почти не съм чувал до сега, но тези дни ми попадна случайно, че трябва да отдадем почите на многото хора от Габровския регион, които са снабдявали с вода, храна. Това е ако не са хората от Габровско да помагат горе на защитниците на Шипка. После много днес прочетах за поредната срамна изява без извинение на русофили, които са направили шествие. Твърди се, че даже са връчили някакъв меморандум или благодарствено писмо на руския посланик. Това общо взето ми напомня по времето на сръбско-българската война, когато сърбите нахлуват и не е сигурно българската държава дали ще просъществува 885 година. И покорни робски душици, начало с митрополит Климент, бившия писател Васил Друмев, отиват и коленичат пред руското консулство да молят руския цар да се застъпи за нас пред сърбите. Тати унижения са познати в българската история, но питам се, защо тези хора, когато искат да изразят своята признателност, не връчат такъв меморандум на полското посолство, на финландското, на украинското, на грузинското, на арменското. Пак ще напомня, 11 националности в рамките на Руската империя. И това нека не се забравя, защото не е само днешната Русия, тази, която трябва да свързваме с нашето освобождение и да напомним и това, за да стигнем, ако щете, и до темата, защо е важно да се дискутира и защо 3 март не бива да бъде националния ни празник. 3 март, реално погледнато до нас, освобождение само за така наречените за българи от Дунавския вилет и Софийския санджак. Да. Тоест, това е, грубо казано, една трета от цялото българско землище. 7 години ще ни трябва ние да се съединим с Южна България, Източна Румелия, Македония, спорадично. Кога влиза, кога не влиза българските земи. Тоест, тя изобщо не става част от нас. Руснаците плащат сръбското участие с Пиротско и Нишко, които, забележете, по
султанския ферман за българската екзархия са безспорни български епархии, т.е. Османската империя признава българско присъствие и български земи до Ниш, руснаците ни отнемат тези земи. Да не говорим вече за Северна Добруджа, която харизват на румънците, защото им взимат Бесарабия. Така че ето тази геополитика ние не бива да я забравяме ден 3 март. И апропо, ще използвам вашето изключително гледане, уважавано предаване, да анонсирам и аз утрешното издание на Памет без давност. То е посветено точно на темата какво ни отне руско-турската война, защото има и много силно финансово изражение, което ние плащаме. И разбира се, не бива да забравяме 3 март 1918 година, един договор, който по, как да кажа, ирония на съдбата, България се явява победител на своята освободителка, но за това приканвам зрителите утре да отделят един час в 7 вечерта и да гледат Памет без давност. В тази връзка, какво казва 3 март за България и за нас, българите? Според вас, това, което чух, е доста интересно. 3 март, естествено, е важна дата в нашата история и, пак казвам, никой не оспорва тази дата като част от официалния ни календар. 3 март, естествено, изважда след 500 години българската държавност отново на картата на историята, но тази държавност, както се казва, закрепва не защото го има 3 марта, защото има български дух след това, защото след това го има съединението, след това има независимостта. И си помислете, ако всичките тези събития ги нямаше, щеше ли да го има и значението на 3 март, защото в един момент 1881 година, ако не ме лъже паметта, когато младия княз Александър I Батенберг суспендира българската конституция, ние си ставаме абсолютно за Дунайска губерния. Военните министри са руснаци, ние сме тотално под руско влияние. Александър III, руски император, който изобщо не ни обича, за разлика от баща си Александър II, въобще не е било сигурно България колко ще просъществува и как ще просъществува. Така че ето това са едни стъпки, които ние доказваме своето право на самостоятелно съществуване. Да не говорим за десетките въстания, които се вдигат по време на османския период. Така че 3 март е важна дата, но той е част от голямата българска история. И за мен кулминацията от съвременна гледна точка, от гледна точка, ако щете, на националното достоинство е или 6 септември, или 22 септември 1908 година, независимостта. Да, това щях да ви попитам. Щеше ли да ги има, казвам, ако не беше 3 март? Да, ако не беше 3 март и тях нямаше да ги има, но ако тях ги нямаше, пък дали 3 март щеше да го има? Да. Като значение в нашата история. Добре, много днес много политици застават един срещу друг, за и против. Кому е необходимо това? Освен да се излезе с официално становище, нещо да се направи. По този начин се разсейват и хората, разбирате ли? Така е. Хората не се разсейват. Те се противопоставят. Хората трябва да бъдат, да си прочитат ясно историята. И аз затова си позволих днес да взема една книга на една личност, която, за съжаление, ние го познаваме. Тези, които, разбира се, го познават. Димитър Маринов. Известен български изследовател на нашите народни старини, изучаван е като етнограф, но Димитър Маринов е български учител, възрожденец. Препоръчвам на всички българи да прочитат ето тази книга, за да разберете поведението на руските власти първите месеци и първите години след освобождението, как всъщност всички от тези българи, които са искали да имаме по-независимо развитие, са били доста страдащи и потърпевши. И тук, между другото, са тези велики думи на бившия български екзархантим, когато княз Дондуков Корсаков му казва: е, ваше блаженство, България е свободна, нали, радвате ли се? И екзарха с присъщата си мъдрост му казва: е, ваше сиятелство, вие ни освободихте, обаче от вас кой ще ни освободи? Аз си мислех тази сутрин по един друг въпрос. Дата, която примерно ни разделя, дали трябва да бъде национален празник? Ами, и аз това казвам, не бива да бъде. Нека да остане официален празник, нека се чества със същия ентусиазъм, с който се чества, с шипка, която всъщност, пак казваме, август месец, а не март месец. Но да бъде друга дата, която утвърждава българското национално достоинство, защото всяка година ние да си казваме: свободни сме, ама някой друг ни даде свободата, някакси
Това не работи за националното ни самочувствие. Друго е да си кажеш, ние се съединихме така, въпреки великите сили. Друго е да кажеш, ние обявихме независимостта благодарение на това, че имахме силна дипломация и находчиви български политици. И за да го няма това разделение, пак казвам, българите трябва ясно да си прочетем историята, не идеологизираната история, не разделяната на фили и на фобии история, защото, честно казано, днес много се дразня, когато някой каже, че 3 март не бива да е национален празник и веднага, без липса на аргументация, му кажа, 4 юли ли да бъде, апропо, Съединените щати, да. На независимостта на Съединените щати. Едното няма нищо общо с другото. Вие казахте... Въпрос на, как да кажа, на бедна фантазия. Вие казахте независимостта. Много държави имат официален празник точно този ден на тяхната независимост. Да. И всъщност тази независимост дава тласъка на нашето възходящо развитие. Ако щете, тази независимост прави възможно ние да имаме самочувствието и да водим война срещу до вчерашната си поробителка, защото само 4 години след независимостта започват войните за национално обединение. Верно, за съжаление, трагични и неуспешни, но българина има самочувствието да постави своите интереси съвсем сериозно. Да. За обсъждане и да ги отстоява. Днес вие сте гледали, може би, и предаванията по някои от телевизиите, но ние излъчихме нещо, което не успяха българските телевизии да покажат, макар и със снимков материал, нямаме тази възможност. В цялата страна наистина хората отбелязваха този ден. Не само на Шипка и пред паметника на Незнайния войн. Да, това е ден, който се носи от българите, но все пак нека не забравяме, че е ден, който за разлика от Съединението, ако щете и независимостта, десетки поколения са възпитавани с вазовите стихотворения, които са посветени на тази война и на освобождението. За съжаление, същите тези поколения не знаят вазовите стихотворения срещу вероломството на Русия през 1915 година, която бомбардира черноморските ни градове. Така че това аз го тълкувам, ако щете, като израз на недълбоката българска осъзнатост, какво всъщност е 3 март, защото по този начин ние честваме и съединението, по този начин ние в немалка степен честваме и независимостта. Да не говорим, че чисто символно те са свързани с много знакови места. Представете си независимостта, която започва на хълма Царевец, там където са били дворците на българските владетели. Велико Търново и то започва с пристигането. И с оня прекрасен трибагрени, който се вее. Само, че спомнете си колко късно независимостта влезе в нашия национален календар като официален празник. 1997-1998, ако не ме лъже паметта. И 6-та мисля, че беше първото и отбелязване. Това показва, че мечтата за Сан-Стефанска България е била доста надалече вече след годините. Да, и това показва, че ние не осъзнаваме каква, как да кажа, примчица на Русия е била Сан-Стефанска България, защото пак ще се върна на това, което започнах в началото. Ние Сан-Стефанска България по друг начин във вид на българска екзархия имаме 7 години по-рано, така че нека не забравяме това, което са направили нашите възрожденски дейци. И между другото, пак ще цитирам Димитър Маринов. Няма проблем, да. Който припомня един разговор с един стар български възрожденец, Димитър Селвели от Русе, който като погледнали двамата картата на новоосвободена България, стария възрожденец казва, е, ако не бяхте вие с вашите лудетини революцията, ние щяхме да имаме тази голяма България с екзархията, докато виж сега, вика, какво имате едвам, казва Дунавския вилец и Софийския Санджак. Ето това са, как да кажа, уроците на историята, които ние трябва веднъж завинаги да научим и да запомним. И друго искам предложа моя коментар по повод тези масови всенародни чествания. Веем знамената по шествия, гледах някъде така и не разбрах в кой град. Огромно знаме го носят по улиците. Обаче и на вас не може да не ви е направил впечатление, когато идвате на работа днес. Колко български домове, колко блока, апартаменти и така нататък не видях. Имат националното знаме. Не видях. Почти на един блок, един апартамент. Да. Какво означава това? Значи ние го веем знамето по площади, веем го по стадионите, загръщаме се с него като с шал. Обаче
за да не го сложим в дома си, това означава, че някакси не го носим вътре в себе си. Ние публично, колективно се изявяваме като българи, обаче в дома си, зад доварите си, какви сме, ние си знаем, но със сигурност, не слагайки знаме на тези дни, това също е много сериозна индикация за нашия национален мантел. Да, даже днес имаше много дебати в някои от сутрешните блокове, които бяха наистина доста интересни. Даже се стигна до там, че професор, забравих му името, който каза така много сериозно, че се учудва, че 3 март трябва да бъде отменен като национален празник. Ами, всеки има право на гледна точка и аз затова казвам, никой на сила не иска да налага едно отменен или едно въвеждане. Но при положение, че от години наред тече този дебат и че 3 март, за разлика от 6 септември, 22 септември, да не говорим за 24 май, който също се чуват сериозни гласове. За това ще говорим малко по-късно. Национален празник. 3 март предизвика много противоречиви чувства и много противоречиви мнения. Затова според мен или Народното събрание новото трябва да реши, или ако щете един референдум. Ако българите мнозинството решат 3 март да бъде, да, всички останали, които не сме за това, просто ще трябва да приемем тази дата. Защото има една така категория хора, които живеят от политиката, но те трябва да живеят за политиката, която проповядваме, която следваме. И винаги съм си мислил върху този въпрос и никога не съм стигал до някакво заключение, дали някой ден това ще се случи. Кое имате предвид, промяната? Да живеем от политиката, а не за политиката, да. Да, така е, защото политиката, ето от днес започва всъщност предизборната кампания, политиката се оказа много удобна хранилка за част от българското общество и всичките тези боричкания, ако щете, кой да бъде първи, втори, трети в листата, така е, да. Всъщност те точно това отразяват. И аз даже на моменти си мисля, и съм си го мислил като човек, който също е изкушен от политиката. Да. Ами ако вземем, че в един момент решим длъжностите на народните избраници да бъдат почетни, да няма тази солидна заплата, защото това е една солидна заплата, дори във времена на криза, колко ще бъдат желаещите, колко ще отидат за чест, почетно да изпълняват дълга си към обществото. Или на времето, когато участвах в първата си кампания, казах, че аз ще предложа намаляване на депутатските заплати. Веднага една наша колежка, няма да цитирам името, каза, че съм въвеждал модела Рюте на белгийския министър-председател да си ходи на работа с колело или с обществения транспорт. Какво лошо има в това? Българите, за съжаление, сме свикнали да гледаме на политиката като на сладката паница, държавната работа, службицата, която ни гарантира. Напротив, политиката, това, което вие казвате, ние трябва наистина политиката да бъде средство да осъществяваме нашите идеи, нашите намерения, нашите каузи в полза на обществото, защото само тогава историята ще ни запомни. Да, ама ако се върнем към един от популярните герои на Алеко Константинов, нищо не се е променило. Дай ми ти солунската митница, да. Така е. Нищо не се е променило от тогава. Ами то, за съжаление, май политиката и в световен мащаб е по този начин и в така наречените големи демокрации, но там сякаш имаме много повече солидни механизми за контрол върху политиците, защото вие виждате за най-малкото нещо, ето тази жестока трагедия, искрени съболезнования към близките на загиналите млади хора в Гърция. Веднага министърът на транспорта си подаде оставка. Той даже... При нас щеше да се протака, да се подмотават, някой под него щеше да си подава оставка. Интересно е, че министъра той не излезе с никакво изявление, направо казва, подавам се оставка. Ама гърците, между другото, които също не са винаги пример в демокрацията и в политиката, но там сякаш много по-бързо валят министерски оставки, отколкото в България. А не трябва ли да се прекланяме преди всичко, сега това ми минава през главата, пред буквите българските, за които сме оцеляли, а не заради празници, за които спорим непрекъснато?
И този момент го има и много хора, включително имаше една кръгла маса, може би преди месец-месец и нещо, организирано от историци от Великотърновския университет, участваха от други български университети, от няколко института на БАН. И една от идеите, между другото, за 24 май като национален празник, защото това пък е празника, който ни свързва с нашето далечно и, бих казал, не без основание славно минало. Защото наистина буквите, словото и това ще бъде, ако щете, един уникален български празник, български национален празник, защото, както е добре известно и вие го припомнихте, много държави честват примерно независимостта си или пък в случая Съединението, като словото, духа, като национален празник почти никой май в света не го чества, но пък има нещо друго, че това е един много прекрасен училищен празник, празник на духовността, а докато националният празник е този, който трябва да бъде свързан и с нацията, с утвърждаване на държавата, защото да, от една страна буквите са тези, които сплотяват българите в цялото балканско землище. Друг е въпрос, че една част от потомците на тия българи, имам предвид гражданите на Северна Македония, да ги признаят тези неща, но това е друга тема. Така или иначе, идея е 24 май, разбира се, но пак казвам, гледна точка на държавността за това е по-добре да мислим за 6 и 200. Рекламите, може би ще чуем и наши зрители какво мислят дали 24 май трябва да стане национален празник или да остане 3 март. Хубаво е да чуваме и хората какво мислят по тези въпроси. Точно така, много е важно хората да си кажат мнението. Благодаря, сега е време за реклами.